Кой е най-бързият и лесен начин да се напусне една кармична връзка? Честно да ви кажа, няма такъв. Или по-скоро ще го кажа така. Ако при започване на връзката веднага установите, че има нещо такова и се забърквате в такива взаимоотношения, веднага трябва да потърсите професионална помощ. Защото ако в началото започнете работа с терапевт, може би до 3 до 4 месеца, според мен, ще може много лесно да си тръгнете от връзката. Но има друго. Когато обикновено се срещнем с такъв партньор, ние смятаме, че той е нашата сродна душа. Ние не може да видим. Нашето съзнание е напълно замъглено. Ние просто виждаме най-перфектният мъж или жена. Той притежава всички или тя прекрасни качества, които ние търсим. И когато започва това събиране, разделяне, непрекъснатите обиди, нараняване, манипулации и така нататък, ние винаги в нас има една надежда, че този човек ще се оправи, следващия път ще бъде по-добре и затова този процес се удължава. И затова казвам, че няма лесен начин. Всъщност има лесен начин, ако веднага започнете работа с терапевт, както казах. Но повечето пъти се започва половин година, една година и така някои хора стоят и няколко години в такива взаимоотношения и това е пагубно за тях. Ако се съмнявате, че може би сте в такива взаимоотношения, може да изгледате предното ми видео, там съм дала няколко подточки, кои са начините да разберете дали сте в кармична връзка. Може да ми пишете, може да сте направите синастрия, аз правя такава синастрия и там много ясно може да се види. Но да, общо взето, истината е, че това е един процес и се изисква много сериозна работа.